Здравейте отново, Airsoft командоси, барети и всякакъв друг вид филмаджи. Добре дошли в канала. Искам да ви кажа едно огромно благодаря за това, че ме подкрепяте. За тези от вас, които не знаят, пуснахме мърч, може да се абонирате за канала, може да станете част и от мембърите. Но с това до тук. Този път се виждаме на Ghost Town Arena. Сценарият, който играем е, че трябва да превземем собствения флаг, да го изтеглиме към базата и да пречим на врага да вземе своя. Този отбор, който притежава флаг, има право да залага бомба на дадения обектив. Без да губим повече време, да видим какво ще се случи днес. След неуспешния пробив от тази страна на игрището, реших да отида сам и да пробвам да се промъкна през градите. Очаквах все пак да има някой да пази, но се оказа, че защитите всъщност не бяха толкова добре организирани от тази страна на картата. Оказа се, че на тази стратегическа точка всъщност вече няма никой. Моят отбор беше взел собствения си флаг и вражески отбор бе взел техния. Моята идея беше, ако мога да огледам хубаво тази част на игрището и да преча на врага да изпраща подкрепления, които в момента се сражават с моите съотборници. Успях да се приближа максимално много от там, откъдето минаваха вражеските играчи. И както винаги, GoPro е спряло да снима точно когато екшъна е започнал, но този път поне имам малко от кадрите от скоп камерата. И така, след като успях доста добре да потормозя вражеския отбор, моят отбор бе заложил бомбата и първи раунд го спечелихме. Още в началото на втория рунд бяхме взели собствения си флаг и трябваше да направим същото упражнение, но като сме разположени от другата страна на игрището. Както винаги, аз бях най-отпред и исках да проверя какво се случва. Не! От твой отбор съм! Не си, ама не дай да ме стреляш! Нищо. След като от моят отбор решиха да ме пострелят, реших да смена стратегията и да опитам от другата страна. Има още един вътре! След като тази постройка се оказа непревземаема за мен, реших да се опитам и да направя фланг на врага. Сиреч да им вляза в гръб. И както виждате, успях.
Червени, давай! Напъвай, червен съм! Сега, моят отбор можеше да прогресира след ъгъла на тази точка и наистина да закащиме вражески отбор в тяхната база, за да можем да изпълним нашия обектив. Идват към тебе, брато! Има още един, отдясно наляво се движи! На този етап бяхме притиснали врага доста добре и те не можеха много да се движат. Има още един, отдясно наляво се движи! На стената отдясно има един. След като успяхме да позадържим тази позиция доста добре, беше време да се върна и да видя какво се случва по обратния път. И както се очакваше, да, разбира се, натъкнахме се на врагове. Има ли? И както очаквах, от другата страна на картата, от която дойдох, врагът не беше прогресирал особено много и се натъкнах на тях на абсолютно същото място, на което бяха и преди това. Това няма значение, защото ние спечелихме и двата рунда. Надявам се този видеоклип да ви е харесал и да се видим в следващия. Моля да ме подкрепите, като се абонирате за канала, ударите лайк бутона, пуснали сме мърч, ще оставя линк долу в описанието и се надявам да се срещнем отново в следващия клип. Бъдете здрави!